Я снимам видеоклип. Co takiego za moje? Gdzie ja ich znam? Ostaj me, ljube Georgine, ja sam si tvoja, pa tvoja, na kaval sam ti pisana. Na kaval sam ti pisana, na nožle sam ti lejana. Ostaj me, ljube Georgine, ja sam si tvoja, pa tvoja. Колко то предвидите? Скъпи? 800 няколко, 900 лева. Много бе. Има всички екстри. Това е на Nokia. Видеоклип прави, не? Видеоклип. Видеоклипови снимки, всичко прави. Интернет. Ага, да. Интернет е браво. Всичко има, всички екстри. Слагаш го, кучаш го. Къде ска се? Случвам го в телевизора и видеоклипа го гледам на телевизора. Да. Добре, и това тук са къде? Колко ска се бъде? Ето за приближаването е къде, виж как приближава. Да. А стара година сте го, да? Да, близко далече? Да, близко далече е къде. Браво. Нали? Къде отдалечава се. Nokia, това голяма работа. Може 3 часа да снимаш видеоклип. Нали? Да. Да. Се зарежда после, нали, батерия? После го зареждаш. Има кабел, дето се свързва с телевизора и видеоклипа го гледаш на телевизора. Там също има такива екстри или няма? Той пак е стар, той е 2007 година. Има и тук нещо не съм сега, да, новите модели, знаеш колко повече екстри имат сега новите модели. Та пейте слушам това такова важно. Това всичко се снима, дето го гледаш. Да, всичко, звука, картина, всичко се снима. Сега дето приказвам, това се чува, записва се на видеоклипа. Къде това дето го виждаш на екрана, така се снима видеоклипа. Това ще излезе на телевизора. Да. Аз сега ги записи сега. Да взем да играят тогава мани. Не го спира сега. Чакай още малко.
Некъде, той си пише това копче за стоп, това е за пауза. Чай да снимем погачета. Къде е погачета? Ега. Браво! Това е изпълнението на кадърна група при Народен хор Тракия, Тракийското журче капитан Петко Войвода, Варна. Всички да сме живи и здрави, уважаеми тракийци, честит празник на всички. Вамчо и по-майка ти. Ударим много брой така. Няма. Браво! Айде, давай. Чили направи. Вот, идем или видишь? Тя е тук куденява, е гледа там. Викана. Тя е тук, ма викана ли е? Ще тръгваме. Айде тръгваме. Айде. Чай, стоп. Може малко, че? Можем,